Добър ден, Сърбзагорци! Ваше високо преосвещенство, уважаеми официални лица, гости, уважаеми сърбзагорци! След битката при Стара Загора, града е напълно унищожен. Буквално всички къщи са изкърпелени, а хората са избягали, защото нито има къде да живеят, а и е трябвало да се скрият от турците, които са дошли и са опожарили града. Никой не си е представил, че на това място отново може да има град. Но на 5 октомври 1879 година Алеко Богориди поставя първия камък за възстановяването на Стара Загора. И това е началото на изграждането на модерна Стара Загора. По модерен проект, с прави улици, каквато я виждаме в момента. Така че хората тогава са имали, въпреки трудностите, въпреки проблемите, въпреки неволите и незгорите, които е трябвало да срещнат, са имали волята и решимостта да съградят един хубав и модерен град. Това ви пожелавам, старозагорци, да имате същата твърдост, воля, решимост, да носите в себе си непоколебимия старозагорски дух и не случайно пред общината птицата Феникс е символа на възкресението на нашия град, на това, че той се издига отново от пепелта, за да грее и да бъде по-хубав от всякога. Така че Стара Загора е град, освен на лепите, правите улици, на поетите и на младите хора, така че, млади хора, развивайте се, работете и направете града си още по-хубав в бъдеще. Ние разчитаме на вас. Бъдете живи и здрави и да ни пропусна да честитя празника на всички учители, защото днес е международния празник на учителя, така че нека да бъдат и те живи и здрави и да продължават да ви обучават в правилната посока.